Дафър тук и тук имаме Галакти Банана. Здравейте. И сега теглим победителя от томболата в Ендербот PvP. 26 на пъченици. И аз ги преброих, 13 човека са. И... Generate. Номер 11! Сега да видим кой е този пич. Четите на него. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Банана 10, 11. Купил. Сега да видим... Да, той се пише Галакти Банана. Майнкрафт. Това Бюро, пидорас! Опа, добре, никой не ме пита. И сега да видим дали се сабскрайбнал за мене. И тук томболата малко спре. Харесал е. Нали така харесал е. Сега да видим дали се абонира за мен. Направо ще гледам тук. Аре, да му е бавно. Той имаше ли се? Тегле ще играе и за това, но коя ще ти снима. И да, ето го е. Ето го е. Значи абонира се за мен. Аз не се сабскрайбвам за мен. И така, пич, пиши ми на лично Skype или пък в YouTube или в играта, ако ми виж, че ще се Skype. Напиши ми, че той печели. Ами, така казах ти, пиши ми на лично или пък в играта. И ти дам сета и довиждане.